на разкрачи от 90, без орисници да съм проклинал, въпреки страдания безчет, ще ви доверим интимна тайна в душата си с прощален стих на смъртта в чакалната потайна, на опашка аз се наредих. Ред взел с старческа отрада, с мечтата за небесен рай, бе голяма моята изненада и очудването ми без край, че и тук, до сушката в живота, грубияни изпреварват с хъс. Аз нечинно спървам път с охота и им пожелавам лека пръст. Босове, банкери, мафиоти, запластели от износ и внос, с куфари претъпкани с банкноти, нагло задминават с вирнат нос. Дрипливци, кръци, алкохолици, в поход към безплатното отвъд, с юмруци, слакти, ритници, през тълпата си пробиват път. В друма необратен, светлозарен, както ме назад избутват те, ще им бъда крайно благодарен, ако ме избутат до стоте. Макар смъртта да темне, дълбоко скрита в мен, към висини по-дневни духът е устремен. Обичах сирената с птичите ята и юлската позлата на зрелите жида. Обичах и селяка, отруден, благ и тих, когато при атака с стих аз защитих, а после в огън газих и спах в легло от лед. Но дума зла не казах, макар злочест и клет. С високи идеали живях, летях и пях. И мисля си, едва ли бих го оценил без тях. А за това, че страдах, съдбата не проклех. Каквото имах дал и нищо не взех. С мечта недомечтана, на истината роб. Такъв ще си остана до 7 час. Добро. Изпрощавам. За мен под купола голям, на тая вис небесно синя, училището беше храм. Народна крепост и светиня. И в нея влизах аз пречист, смирен и със сърце готово и с трепета на горски лист, да не сгреша с зор и слово. И не учител вътре бях, не учех и не преподавах. Аз просто целият горях и без остатък се раздавах. Жив спътник бе ни радостта, с наука чиста се убивах. С нея срещах утринта и с нея вечерта заспивах. За труд човекът е призван, в труда е само той достоен. Аз давах вече своята дан и си отивам тих, спокоен. И в този час от час голям, на скръбни мисли и печали, аз се прощавам скръбно ням, с хора, знамена, скрижали. Откъсват ме от свирен брак годините с власт могъща, и аз ще се върна пак, тъй както младост се не връща. Със всеки ден и всеки час животът бавно догорява. Какво?